Статистиката от последните години показва ръст в световен мащаб на онкохематологичните заболявания. Костно-мозъчните трансплантации се прилагат като част от лечението им. Трансплантациите са два вида – автоложни, при които се трансплантират костно-мозъчни клетки от самия пациент, и алогенни, когато на пациента се трансплантират клетки от донор. Миеломна болест, болест на Ходжкин и някои не-Ходжкинови лимфоми са заболявания с висока честота, които са показани за автоложни трансплантации. При пациенти с остра левкемия, апластична анемия, миелодиспластичен синдром и други хронични миелопролиферативни заболявания се прилагат алогенни трансплантации. В нашата страна има създаден регистър на донори в имунологична лаборатория на Александровска болница в София. Регистърът обаче наброява едва 5-6 хиляди души, разказва доцент Илина Мичева. Това е изключително малък брой и затова би било добре да подемем една инициатива за популяризиране на донорството в България и за увеличаване на броя на потенциалните донори. Това е нещо, което задължително трябва да бъде направено следващите няколко години. Мисля, че има хората, когато разберат за какво точно става въпрос, разберат, че това е нещо безопасно за тях, за тяхното здраве, биха проявили желание да помогнат. Процедурата не е лесна, но не застрашава здравето на донора, тъй като клетките се възпроизвеждат без да влияят на кръвотворенето. Първоначално донора се изследва дали е подходящ за донор, т.е. дали е съвместим за съответния пациент. След това се провежда един скрининг за различни инфекциозни заболявания. И ако всичко е наред и той е одобрен за донор, се извършва една процедура по стимулиране чрез растежен фактор на излизане на стволовите клетки от костния мозък в периферията и след това чрез процедура наречена афереза се сепарират тези стволови клетки и се приливат в този вид, в който са събрани същия или най-късно на следващия ден на пациента. През 2017 година в отделението по трансплантации на костно-мозъчни клетки на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна е извършена първата трансплантация на клетки от донор извън страната. Избора на донор е един доста сериозен и труден процес. Винаги се започва с търсене на родствен донор при алогенните трансплантации. И това е най-добрия вариант. Братя и сестри са най-добрите донори за алогенна трансплантация. В случай, че не може да бъде намерен такъв донор, се търси донор от международните регистри. Логистиката е твърде сложна. Предварително трябва да бъде уведомен центъра, да се потърси съответния човек, да се прецени дали той все още е подходящ за донор и да се вземе неговото съгласие. Оттам нататък предстои една кореспонденция между двата центъра и координиране на дейността, защото в момента, в който започне подготвителната химиотерапия преди самото преливане на стволовите клетки, в същото това време донора започва стимулация за събиране на стволови клетки, извършва се събирането на тези клетки, те пътуват до нашия център и трябва да бъдат трансфузирани в определения за това ден. Тоест, координацията на целият този процес е изключително сложна и има малко елемент на напрежение, дали всичко ще се случи както трябва. Самата трансплантация протича като кръвопреливане, разказва Елина. Преди 2 години изведнъж разбрах, че имам левкемия. Приехаме веднага в отделението и започнаха лечение. Проведоха 2 курса на химиотерапия. След първата получих ремисия. Мина не много време и отново се възстанови заболяването. Направиха 2-ра химиотерапия, след която отново имах ремисия. Отговарях на всички условия, за да бъде направено това трансплантиране на стволови клетки. Междувременно беше се оказало, че имам донор от Германия и вече имаше всички необходими условия, за да може да се направи трансплантация. Елина е първият пациент извън София, на който се трансплантират костно-мозъчни клетки от донор в чужбина. Минаха 60 дни от момента на тази трансплантация. Самото протичане, самото действие е нещо
подобно на кръвопреливане. Тоест, то е нещо леко и приятно, но след това започват много сериозни промени в организма на човека до такава степен, че той дори променя кръвната си група. И не само това, просто той става един... започва да се възражда, започва да става нов човек. Всички тъкани се променят. Аз виждам как върху мен се променя даже повърхността на кожата и всичко останало. Процесът е дълъг. Процесът на това привикване на новия живот, защото старата болест е напълно унищожена, левкемията е унищожена. И вече е дошло времето за нов живот. Живот с подарените от тази невероятна жена, която ми ги е подарила. Тази дарителка на живот. Подарените клетки вече са в мен и аз живея своя втори живот. И колкото дължа на родителите си, толкова дължа и на тази жена. Така че аз от тук нататък имам още много дълъг път пред себе си за възстановяване. През цялото време аз съм била изцяло денонощно под наблюдението на невероятни специалисти, които извън София са няколко души и се намират тук, в това отделение по трансплантация на стволови клетки. Това са доцент Мичева, която нямам какво да кажа, просто аз не мога да го кажа, с която ги ръководи. Това са доктор Геров, това е доктор Димитрова, тук идват и други лекари, и сестри, и денонощно наблюдение. Отделението е много специално, много изолирано и с невероятна техника. Почти като в интензивно отделение има непрекъснат контрол денонощно. И разбира се, има и резултати. Всичко няма да стане наведнъж, ден след ден. Се надявам и аз, и всички други, които са тук, да бъдат все по-здрави и все по-щастливи. След самото преливане на клетки, следва един период, в който ние очакваме влетите стволови клетки да отидат в костния мозък и да започнат да произвеждат нормалните кръвни клетки, но вече клетките на донора. Това е един период, който трае средно между 10 и 15 дни и се нарича регенерация на костния мозък. Именно в тези първи дни след кръвопреливането на пациента се прилага имуносупресивна терапия, чиято цел е да намали рисковете от развиване на реакция срещу присадените клетки. Това е нежелано осложнение, което може да доведе до инвалидизация на пациента. Процесът е много сериозен, чисто медицински, и трябват свръх подготвени. Аз знам, че се в Германия допълнително, или так, са посещавали Германия, за да имат това високо образование, нашите лекари, и са уникални, защото в цял България само тези тук са единствените специалисти. И ако аз искам да се консултирам с някого, се консултирам с тях, разбира се. Други няма толкова подготвени в България. Може би в София. При Елина възстановяването протича добре. Тя осъзнава, че ще мине време преди да възвърне качеството си на живот от преди болестта. Очаквам да бъда все по-добре и все така процесът да протича положително. Все така да върви в моя полза и месец след месец, но няма да стане веднага, да бъда все по-добре. Моите мечти в момента са много скромни. Аз в момента, тъй като съм доста изолирана тук и трудно все още се движа, мечтая поне да стигна до центъра на града, поне да мога да вървя. Това са скромни мечти, но когато ги постигна, вече оттам нататък аз ще бъда един пълноценен човек и ще мога да водя един нормален човешки живот. Историята на Мустафа е малко по-различна. Той е диагностициран с остра миелоидна левкемия и е изпратен от Бургаската болница във Варненската университетска болница Света Марина през месец юни. Той разказва, че в първите дни след поставяне на диагнозата заминава за София да потърси второ мнение от специалистите там. Когато отидах в София, доктор Конде ми каза, връщаш се, доцент Мичева е много добра лекарка. Ние не можем да направим повече от това, което там ще направят. Но там ти са изследванията, там ти е всичко готово, ти си готов, утре отиваш и ти почват химиотерапията. Точно това бяха нейните думи. В крайна сметка, крайният резултат е важен, аз съм съчувствам, много добре съчувствам. Минали са 15 дни след трансплантацията и Мустафа вече мечтае. Да се върна към нормалния живот. Което, не знам, силно това надявам да стане.
защото в крайна сметка вече стават 8 месеца. Се борим за това да мога да стигна до някакво ниво. И твърдя, че ще бъде така. Господ ще покаже. Силно се надявам да е така. И имам такова усещане. Иначе аз съм жизнен човек. Не съм човек, който обича да си лентяйства. И ако успея да се върна в нормалния си начин на живот, значи постижението е голямо. Елина и Мустафа се възстановяват по план и скоро ще бъдат изписани. Това, че ние ги изписваме, не свършва тяхното лечение. Наблюдението продължава. Ежеседмично те ще идват в центъра, ще им бъдат правени изследвания, ще бъдат контролирани нивото на някои медикаменти, които те приемат. Това е абсолютно задължително. Реактивация на цитомегаловирус, което също се оказва на доста често осложнение и трябва да бъде под непрекъснат контрол. В случай на настъпване на такова осложнение, пациентите се лекуват по специфичен начин и то става също в клиниката. Елина и Мустафа споделиха с нас, че голямата им мечта да се върнат към нормалния си начин на живот. Кога според вас ще се случи това? Различно за различните хора. Всеки по различен начин преминава през това изпитание. Счита се, че стотния ден е критичният след трансплантацията и ние всички се радваме, когато един пациент е минал стотния ден. Надявам се и двамата много по-бързо да се върнат към нормалния си начин на живот. Това е и наша цел. Винаги опитваме се да съобразим целия им режим и ритъм с това, което е било преди. Защото най-важно от всичко е тези хора да се чувстват активни, да се чувстват полезни, да правят това, което са правили преди трансплантацията, т.е. да продължат със същото качество на живот, с каквото са живяли преди да се разболеят. Клиниката по онкохематология на Варненската университетска болница Света Марина е разкрита в началото на 2015 година. Първата костно-мозъчна трансплантация е направена на 13 юни същата година. До сега в клиниката са трансплантирани 62 пациенти, от които 5 са с алогенни трансплантации.